Здравейте! Ние сме част от екипа на Max Group Events. Намираме се пред Аглика Бутик Хотел. Енхатон България избра тази годишното събитие да бъде обезпечено от Max Group Events с цялостна организация. В свободното време на екипа организирахме следните активности: каране на кану-каяк, возене с моторна лодка, мини-футбол, тенис на корт, йога и различни други спортни занимания. След като нашите гости се насладиха на дневната програма от развлечения, е време да преминем и към официалната вечеря, както и към шоу-програмата. Max Group Events избира за вас най-добрите локации.